За да се посрещнат нарастващите енергийни нужди в световен мащаб, е важно да се осигури достъп на пазара до нови източници на ресурси. Съществуват много залежи на природен газ, намиращи се навсякъде по света. Свидетели сме на голямо глобално търсене на природен газ, който е най-чистият вид фосилно гориво. Shell е компания, водеща в производството на течен природен газ, известен като LNG, и в технологията GTL – Gas to Liquid или течност от газ. Да разберем повече за GTL. GTL дава допълнителна възможност за реализация на ресурсите от природен газ на дадена държава, чрез превръщането им в висококачествени течни горива и продукти. Технологията GTL предоставя възможност за достъп до международните пазари на петролни продукти в глобален мащаб. При големи разстояния между залежите и потребителите, това е възможност, която помага на собствениците на газа за диверсификация. Вярваме, че чрез комбиниране на опита на местно ниво и ноу-хауто на партньора с глобалния обхват на Shell, водещите ни технологии и експертизата ни в изпълнението на проекти, можем да постигнем синергия. GTL е общо наименование на технологията, използвана за производство на комплекс от синтетични въглеводородни течности чрез процеса на Фишер-Тропш. В основата на GTL технологията лежи патентованият от Shell процес по синтез на междинен дестилат. GTL процесът преминава през 3 фази. В първият етап природният газ се окислява частично, за да се получи смес от водород и въглероден монооксид, която е позната като синтезиран газ или сингаз. Замърсяванията се отстраняват от сингаза. Втората фаза е преобразуването на сингаза в течни въглеводороди, чрез използването на катализатор. На този етап се формира течност, която изглежда и се усеща на пипане като восък при стайна температура. Последната фаза е крекинг и изомеризация, което нарязва молекулните вериги на по-къси. Това води до получаване на висококачествени течности, като например дизел, керосин и масло за смазване. GTL продуктите са безцветни течни въглеводороди без мирис и с много високо качество, които имат много ниски нива на замърсители, такива като сяра, ароматни групи и азот. GTL продуктите включват GTL нафта, която се използва като суровина за химически заводи за производство на градивните елементи за пластмасовата индустрия. GTL керосин, който може да се смесва с авиационното гориво или да се използва за отопление и осветление. GTL обикновен парафин, висококачествен ресурс за производството на детергенти. GTL газиол, който е алтернатива на дизеловото гориво. GTL базово масло, висококачествен ресурс за производството на масла за двигатели. И GTL восък, който е висококачествен продукт, прилаган в различни производства, от добавки до мастило, свещи, в строителството и в материали за пакетиране на храни. Отдадеността на Shell към технологията, преобразуваща газ в течности, беше 40-годишно пътешествие през продуктови иновации и развитие. Shell извършва дейност в Малайзия от 1891 година и открива първата в света GTL фабрика в Бинтулу през 1993. Дейността на фабриката се осъществява съвместно с Петронас, Мицубиши и щата Саравак. Почти целият екип на завода ни в Бинтулу са малайзийци. В фабриката Pearl GTL работим в тясно партньорство с Катар Петролиум. Нейното производство достигна пълен капацитет в края на 2012 година и представлява най-голямата GTL фабрика в света. Shell продължава да усъвършенства технологията си GTL, подобрявайки дизайна, добавяйки нови GTL продукти в портфолиото и оптимизирайки процеса, включително чрез изследователска работа в Нидерландия, Германия, Катар и Малайзия. Разпознавайки нуждата на пазара от по-малки GTL производства с среден размер между тези на завода ни в Бинтулу и Pearl GTL, Shell разработи технологична GTL концепция, която осигурява значителна гъвкавост в капацитета. Тя надгражда доказаните възможности и лидерство на Shell в GTL.
Shell има утвърден опит в успешното прилагане и развитие на технологията GTL, в тясно сътрудничество с местните правителства и партньори. С последните достижения, осигуряващи достъп до нови ресурси от природен газ, на много места по света виждаме повече възможности GTL да помогне на страните да ускорят икономиките си чрез създаване на местна индустрия, базирана на природен газ.